Днес с решение на Министерския съвет ще стартира реализацията на строителството на седми блок на АЕЦ Козлодуй. Ще бъде капитализирано с 500 милиона лева допълнително предприятието, което ще отговаря за тази реализация, и то ще започне преговорите с фирмите, които трябва да построят седми блок. Срока, който се предвижда, е 2033 година. Със същото решение ще започне подготовката и за 8-ми блок на АЕЦ Козлодуй, тъй като плана е двата да вървят успоредно като строителство и в рамките на 2 до 3 години да бъдат готови и двата блока, които са нужни за енергийната система. Тяхната обща мощност е 2300 мегавата, с което те значително надхвърлят мощността от 1760 мегавата на затворените първи до четвърти блок на АЕЦ Козлодуй. Освен това, технологията, която е избрана на тези реактори, е уникална в света. Тя позволява да се променя два пъти в много кратък срок мощността на реакторите, което е изключително важно за стабилното управление на енергийната система, когато влезат в действие. Така че да пожелаем успех на енергийния министър и неговия екип. Това е едно от най-важните решения, които ще вземем по време на нашия мандат.